Фарук Шамкалов, 6 Симеон Бояджиев, 24 Антон Костадинов, 10 Аспарух Смилков, 8 Живко Димитров, 14 Димитър Стоев и 20 Марти Талшанов, капитан на отбора. Сега акция там на гостите. Удар. Удар и в този момент Георги Нетов открива резултата. Изкочи той зад защитата на петричани. Минутата е четвърта. С техничен удар покрай Захари Димитров, Георги Нетов успя да намери долният му ляв ъгъл и 0-1 в тази четвърта минута. Твърде неприятен старт. 19 Иван Марчев. Това са резервите, които е записал Саша Симонович в своя тимов лист и първи жълт карт. Центрира Живко Георгиев. Добро центрира Живко Георгиев. И 1-1. Подложи крак Живко Георгиев. Не му да достигне някой друг сантиметър. Много центриране. И игра с ръка. Игра с ръка там на Иван Великов и Дуспа. Дуспа в... Мартин Талшанов обратния към Михаил Георгиев. Сега Георги Нетов. Георги Нетов от границата на пеналата. Центрира там. Удар и спасяване. Хубав... Сега там в предни позиции Васил Тачев успя да надскочи футболистите в бяло-зелено и в тази минута 36-та резултатът отново е възстановен. Всъщност това като че ли. Сега трябва да видя дали е Васил Тачев. Не е Васил Тачев. Сега Георги Нетов центрира към Божилов, обаче там Шамкалов. Пас там към Михаил Георгиев. Подминава Михаил Георгиев покрай Тони Костадинов. Изстрел на Сега грешка там на Симеон Бояджиев. Георги Нетов в предни позиции. Ще подаде ли към Васил Тачев? Не. Това опита да стреля капитанът на панадюрци. Време 0. Атаката е елиминирана там. И сега Аспарух Шамкалов. Шут на Аспарух Шамкалов. По-скоро центриране там. И втора дуспа, втора дуспа за задържане на Живко Димитров или негов съотборник. Втора дуспа там. Кой е потърпевшия, е много любопитно да разбера. Футболиста с номер 22, като че ли Любо Танев. Втори жълт картон е вдигнат там, като че ли. Сега ще видим дали ще последва и червен, ако разбира се нарушителят е. Доколко това решение на щаба на петричани е било добро. Топката влезе в мрежата и излезе, но излезе през дупката зад гол линията, така че 60. Васил Таче директно успява обаче Стилян Георгиев. Добра намеса на капитана на вратаря на панадюрци. Сега действата се пренасят далече напред. Успява обаче удар на Даниел Васев право.